На втора поредна грешна стъпка в борбата за промоция в ФБ Лига. Тима на Неманя Миланович завърши 0 на 0 като домакин на намиращия се в сериозна игрова криза състав на Струмска слава. На тежкия наводнен терен в Крумоград преобладаваха повече единоборствата и двата тима трудно стигаха до чисти голови положения. Все пак домакините бяха малко по-активни в атака, но Красимир Илиев и Калоян Стефанов направиха пропуски. Това бе втори пореден двубой, в който борещия се за промоция състав на Крумоград не може да спечели след загубата от Дубова на ЦСКА 1948. За Струмска слава точката бе първа под ръководството на новия треньор Анатолий Нанков, но радомирци все още са опасно близо до зоната на изпадащите.